Добър ден, уважаеми дами и господа! Аз съм Ангел Гранчаров, а предаването е на Агората. Днес е 8 декември. Най-вероятно вече сте говорили за студентския празник, за състоянието на университетите у нас. Пък и по теми, свързани с образованието, знаете, и ние сме говорили, а изобщо в обществото ни се говори много. Аз предлагам да поговорим за академичния дух. Какво означава това нещо, академичния дух? Академия, академичност. Има ли такова нещо у нас, в нашите академии, в нашите университети? И най-много ме вълнува това, защо българското студентство е в такава тежка, аз бих си позволил да... в катастрофално състояние. Вие знаете, че студентите винаги, не само в България, в цял свят, са начело на гражданските движения за промяна, за реформа. Студентите не са апатични, не са безразлични. Те излизат на улиците първи да протестират, най-младите хора, защото те имат и бъдеще в тази страна. Аз тук поглеждам, защото много странно се държи моя лаптоп и днес няма да върши работа явно. Тук, откакто съм дошъл от преди 25 минути, не мога да го настроя. Показвам и друга дата, показвам и друг час, както и да е. Даже аз, освен да го затворя, ма нека да се опитва да се апдейтва, така да се каже. Сега, уважаеми дами и господа, много ми е интересно, вие какво мислите? Защо не само студентството, ами така наречените у нас интелектуалци, университетските дейци, професорите, изпълняват ли си ролята? След това, всички учители у нас са били студенти някога. Те днес празнуват. Добре де, като сте били студенти някога, като би трябвало да знаете какво е това академичен дух. Вие днес, учителите, изпълнявате ли си своята незаменима с нищо духовна мисия? Какво е станало у нас? Че масово точно тези така, как да ги нарека, съсловия или гилди, или как да ги нарека, които трябва да бъдат в авангарда на нашето развитие, именно интелектуалците, духовния елит, не си изпълняват ролята. Ами, какво правят нашите духовници, свещениците в така важна за обществото ни сфера, каквато е религията? Какво правят? Продават светена вода за 2 лева бутилката, така ли? Как е възможно такива неща да стават? Значи аз смятам, че нашето общество се намира в състояние на духовна катастрофа. Има ли изход от тази катастрофа? Ето на един такъв ден, какъвто е 8 декември, аз да не казах 8 септември, сега ми мина в главата, както Тодор Живков на времето. Честит ви студентски празник 8 март. Нали така беше казал бай ви Тодор Живков? Някои го жалят много, не могат да го прежалят. Хайде да чуем първия зрител по тия въпроси. Добър ден, заповядайте. Ало? Слушаме ви. Здравей, колега Гранчаров. Здравей. Преди да навлезем в същината на твоите мисли и намерения на това предаване, което аз ще следя с огромна прецизност, един кратък музикален поздрав. Да. Гаудиамо сигито. Да. Ювенес дум сумус. Гаудиамо сигитор. Много хубаво. Ювенес дум сумус. Посюдентум ювентус. Браво. И тарана. Айде, стига до толкова, да. Че съм забравял теща на тяло. Благодаря ти. Благодаря. Вижте, изпя до химна на студентите ли? Обаче, вива академия, вива професорис. Обаче,
Добре, де, какво е академия? Ние уж сме били студенти, пък има и сега много студенти. Ние имаме, може би, най-много студенти на глава от населението. Ние имаме най-много университети. Нито един от нашите университети обаче не се класира в, примерно в първите 1000 университети. Даже Софийския университет, дето е най-добър, не заема никакво място в класациите. Какво излиза? Ами у нас, значи, има менте университети, менте наука, менте учени, менте професори. Е, сигурно има и истински професори. Обаче кои са? Как да ги различим? Как да ги разпознаем? Кой е истински професор? Истински академичен деец. Но първо да се опитаме да осмислим това понятие – академичност. Знаем ли го, разбираме ли го? Ето, учили са много хора, инженери и всякакви, обаче трябва да знаят. Академичност какво означава? Университетите са... Сега, у нас има една, все още един съветски модел. Знаете, Българска академия на науките. Там се прави наука. А пък в университетите тази готова наука се взема и се преподава на... Т.е. им се дава. Пълнат се главите на студентите с някакви вече постигнати знания от учените от БАН. Те се занимават само с наука, а пък в университетите е... Освен да преподават, се занимават и те с наука. Сега доколко са... Какво е положението, уважаеми дами и господа, вие знаете, в днешно време стигнахме до пълна либерализация. Всеки университет може да си произвежда доктори, професори, доценти, изобщо свободия голяма. Сулю и пулю станат доктор на науките и така нататък. Може да си платиш да станеш доктор, може да си платиш да ти напишат дисертация, може да си платиш да си получиш диплома. Не знам дали четохте последните скандали. В Югозападния университет Благоевград някакъв доцент решил, нали, да нанесе оценки на студентите. Забелязал, че на някои студенти вече им е нанесена оценка по неговия предмет от друга ръка. Неизвестна за него ръка. Някой им сложил там някакви оценки и той човек се запитал, преподавател, доцент, как така? Аз нито съм ги виждал, нито са идвали при мен. Някой ги е, им е сложил оценки без да бъдат изпитвани и подправил подписа на доцент. И той написал сигнал, ама преди това му се наложило да напусне този университет, защото ще стане страшна работа. Ще го обвинат в предателство. Така, значи стават недопустими неща. Корупция страшна и в образование, и в академичните ни учреждения, и в културата има такива, има мафии. Самите университети са автономни, нали? Не случайно са автономни, самоуправляващи се. Държавата дава пари, обаче казва, харчете както искате. Нали? Е, малки така директиви издава държавата. Така, уважаеми зрители, ние малко по-рано ще свършим, защото предаването изкуството да се живее, което е след това на запис, е пък малко по-дълго. 5-6 минути е по-дълго. Значи ние 5-6 минути по-рано. Да заповяда следващия зрител. Добър ден. Заповядайте. Ало? Да. Добър ден. Добър ден. Да знаете, че Живко Желев е днеска във вихъра си, така че да. Ще продължа. Много хубаво. От предаването на господин Тодоров. Така че аз продължавам след него. Значи гледах тук в по новините, сега тук студентския празник става въпрос, то по това се личи човек как празнува, по това се личи кой къв, да. Разбира се. Нали така? Точно. А не по урос. По урос си, какво ще разберете, нищо. И как празнуват? Това си личи. Значи ние тук дадаха репортажи по разни тук водещи телевизии и няма да споменавам кои са. И още от вчера са почвали, от снощи. Значи едно време, първо, ние почвахме на 8, там правя голямата там... Да. Ма се напиват като свине, така ли? Там и по-леки така неща. Да. А сега са почвали от 7, 8, 9, 10 някои. Да. Знаете ли, това, номер е, това е първото. Второто, което е още сега тук, беше пълно с пловдичанци там на... Ма как празнуват, ме интересува? Коментират и една вика на половинката си, бе, вижте какъв си простак и идиот, вика, вижте, нали беше интелигентен и културен, вика, студент, интелигентен. Да.
Това е още нещо. Добре, де, как празнуват? Кючеци ли играят? Другото, което ми прави впечатление, значи, гледам масата, аз наблюдавам всичко. Масата, да. Значи пият някакъв алкохол там, почти без визета, което е лошо, разбира. Пие се с разни кутийки, което това са енергийни напитки, да. Разни опиати. Да, да, да. И нищо чудо и някакви наркотици да се взимат. Значи това е ужасно, такива комбинации. Да. Но, който го знае, това е модерно сега. Важно да. Е да се тъпче. За да те хване по-бързо. Да, готино. Да. Трето, което е. Трусът са на едни български кючеци. Едно време ние чувахме на златни и на платинени песни, които са били на дискове, такива. А доцентите и професорите и те ли играят кючеци? Ама няма си представя индиошини. Като чужди човек. Другото, което е. Простотия. Тъпчува и се снима с телефона си. Какво е това, бе? Да. И гледа отсрещни или тя, те ще снимат телефона си. И тук не стигнаме. Тази да. Гордост вече да. И това е важното да се покажем там. Да, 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 да. Представете ли си за какво иди дума? Хайде ви продължавайте, айде да ни заимам много място. Да. Значи той обърна внимание как празнуват нашите студенти. Айде да не говоря, нали, така някои думи, които не са приятни много, но явно се толкова много пият, нали? Защото какво е това нещо? Празника го посрещат с... Хайде да не казвам тая дума, дето ми се върти в главата. Нали? Посират се от алкохол, казах я. Ма как може? От пиене. И от какво? И от кючеци. И от какво? И от разврат. Така ли празнуват? Три дена празнуват студентите. И това какво минава, че са много какво? Много са витални, така ли? Много са разкрепостени. Главите им са разкрепостени. Аз питам, студентите могат ли в днешно време нашите студенти да водят един хубав смислен разговор по някаква важна тема? Могат ли да предприемат някакво гражданско действие? Какво означава? Защо се стигна до това положение? Нали? Те са утрешния духовен елит на нацията. Те ще бъдат учители, инженери, менеджери и така нататък. И ето, играят кючеци, пият и развратничат и това минава за висша мода. Добър ден, заповядайте. Добър ден, господин Гранчаров. Това да е, ще дадете ли думата на един 7 дипломник, който има доста наблюдение? Заповядайте, да. Значи, най-напред за науката и за преподавателите. Да. Има един вид, срещнали сте двама доктори на науките, и един е питал, здрасти, доктор Еди, кой си, другия е казал, а ти доктора от кога си, от преди, как беше името на вашия студент? Игнатов, Сергей Игнатов. От преди професор Еди, кой си, или доктор след професор Еди, кой си? Защото, да. Нали, единият доктор тежи повече от другия, да, нали? Да, да. Верно. Има и друг вид, сега ще ви кажа. За така наречените 7-те джуджета, нали, не 8-те джуджета, 7-те джуджета. Да. 7-те джуджета вече станали 3 джуджета, защото и при тях няма хора. Така, да. Той вид потвърждава една друга сметка, която ще ви кажа. Местата в университетите в момента, да, са много повече, с около 5 или 10 хиляди повече места, отколкото са абитуриентите. Така. И всеки го приемат, да. Да, реално да сте чули университет да е фалирал, особено пък частни, yeah. Те не са фалирали, поради простата причина, че те са пълни с така наречените набори като мен. Нали? Аз съм, да речем, около 43 години, наскоро завърших сега последното си право. Да. Ами в моята специалност, която аз учих, 80% бяха набори като мен или след мен. Примерно ние имахме 58 годишна архитектка, която сега завърши право женицата. Да, 80%, да. Само 20% бяха хора, които до вчера са били на скамейката на средното образование, да. И са били абитуриенти, са завършили. Да. Реално в момента висшето образование, в момента това е контингента. Набори като мен и по-възрастни. Да, да, да. Имат пари си и искат да си завършат. Ами, вижте, да. не само до пари. Примерно, да. Аз съм имал проблеми, да речем, като сега ще кажа с правосъдие. Нямал съм проблем с правосъдието, имал съм проблеми и съм преценил, че вместо да плащам, аз мога да се защитавам вече сам. Да, да, да. Другото, което е.
а имал съм свободно време, да. И съм решил да си го оплътня по този начин. Не да. Само до пари. Смисъл, висшето образование не е чак толкова скъпо в България. Да, не е скъпо, вярно. Не е толкова скъпо. Една такса за право за дош на 480 лева. О, да. Това пари ли са принципно да. Реално? Специално да. За средния българин не са кой знае какви пари. Да, вярно. Така. И другото, което е, създават се много контакти, повярвайте. Да. А в днешно време, както е казал товариш Сталин, кадрите решават всичко. В днешно време контактите решават всичко. Да, точно. Аз по всяко време, когато имам проблем, знам на кой телефон да звънна и кой би ми разрешил проблема, разбирате? Да, да, да. Интересно е. Да, вярно. Вярно. И като учите си създавате контакти, така ли? Да. Еми то вече няма казарма. Нали? Едно да. Време имаше казарма, от казармата да. Нали, се създаваха друг. Това да. Е, тук в момента това е средището, това е където човек може да създаде контакти. Да, да. Които ясно. По-нататък, по някакъв начин, когато му потребват, той да използва. Да. А мнението ви за нивото на, така, на преподавателите в научно отношение, добри ли са, слаби ли са, има всякакви, де, но вашето мнение... Вижте, има и добри, има и посредствени. Да. Лечи си, когато хората се занимават, освен, примерно сега аз говорим последно, нали, за юридическия факултет. Да. Лечи си, когато човек се занимава и в момента, нали, и практикува правото, в смисъл те повечето са действащи юристи и адвокати. Да. Лечи си кой човек, нали, се занимава само с преподавателска дейност. Да, да. Общо взето си лечи. Едните дават пример от, директно от практиката, другите дават... Да. Другите ни преподават какво мисли професор Леон Таджер, пример, да, от, да. През 76-та година. Да, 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 да. Вярно. Еми, така е. Всякакви има в... Благодаря. Нещо, ако искате друго да кажете. Не, няма. Успешен. Да. Благодаря. Успешен предаване и лек път. Благодаря. Така, уважаеми дами и господа, много въпроси имам. Много въпроси. Мен ми е интересно повече хора да се изкажат. На мен, примерно, ето сега като го слушах, се сетих. Търсят студенти, наистина търсят. И даже на мен един ми е, мой приятел ми каза, абе вика, намери някои от сина, нали си работиш, вика, в гимназия, намери кандидат студенти, убеди ги да дойдат да се запишат при нас, пък ще ти дадем, вика, и на теб курс да водиш. Има един такъв тук, айде да не му казвам името, Менте университет, вика, ела при нас, няма никакви проблеми, но намери 5-6-7 студента, тогава вече ние ще ти дадем и курс. Значи всеки преподавател намира студенти, вербува ги по някакъв начин и така си осигуряват заплатите. Така. Добър ден! Заповядайте! Добър ден, господин Гранчаров. Да. Ваше ми ново под последните обаждане в телевизията, правя го в ваше уважение. Много време бях се обаждал, може би 2 седмици. Да. И тук от 2-3 дни пак станах активен и предното предаване преди вас и казах някои неща на празните бетонни тикви и няма смисъл. То няма нищо. 1000 пъти да им повтаряте, ама мисълта ми това била, ами да, защото искам за 3 минути да ви кажа 1000 неща. Относно искам да ви честита празника и го уважавам да, като педагог, като преподавател. Имал съм щастието 2 пъти да комуникирам с вас. Имам представа на какво ниво сте като педагог. Не са чудети какво е образованието и че българчите са втори отзад напред. Че не знаят, примерно, обиколката е лицето на квадрат, на триъгълник. Нали видяхте там от по тази система как са ги оценявали? И трима, понеже питахте за преподавателите, 3 млади момчета, много симпатични на външен вид, главни експерти в МОН. Дават съвети и казват. Вие го видяхте, предполагам, логическата и математическата задача на тази, там, която се давали на учениците за едни триъгълничета, бяха ги оцветили червено, едните в сиво и за какво става въпрос. Да не ги коментирам. Другото нещо, в един много голямо реалити, 9 човека, момичета и момчета, пак да не му казвам името, не можаха 10 минути да намерят да решат едно уравнение от първа степен си, но неизвестно. Е, затова извинявайте, че говоря откъсващо. Да. С двата разговора, които съм говорил с вас, вие бяхте още в електротехникума, след това отидете в Раковски,
И сега аз имам, както казвам, не ви права, не искам да вълъзкая, е такъв преподавател като вас може да научи нещо учениците. Защото ми първото нещо, което ми направи, че не ви правя четка, аз ви казвам. Да. Ми направи впечатление, че не вървите по програмата и примерно, че трябва да си назубрите и да им кажете за 5 часа 5 различни теми. А това разбрах от вас, докато не обясните и последният ученик не ви разбере за какво става въпрос във вашата материя, няма да продължите следващата тема. Нали? Замислете се. А вие как очаквате, уважаеми господин Гранчаров, едни хора и в нашата телевизия станали инженери и там финансисти, като завършили РАПФАК, вие знаете какво е РАПФАК, нали, знаете? Знам, да. Знам. А така, и тези същи хора станаха професори, академици и 40 години още управляват Янка Такиева, да ни дигам фол, мол, по тяхните програми, академици, професори, и накрая, дето вика мой приятел Бойко Борисов, ама извинявайте, такъв е материал. Он е вашия колега, любимица на червените тикви, професор Иво Христов, и той такъв е. Ами такъв като тебе, уважаеми господин професор, и някои други ваши опоненти в тази телевизия, където има студенти, комуникирам с тях и ми обясняват как да възприемат тия студенти и ученици да научат нещо, бе, уважаеми господин Гранчаров. Няма как да стане, бе, господин Гранчаров. Крушката пада под дръвценцето, нали? Точно. Тя няма къде да отиде. Не може трактора, комбайнера, една голяма група провалени полицаи, които ги дават всяка вечер по големи телевизии, преподаватели в университети, сигурност. Ма за какво става просто, уважаеми господин Гранчаров? И се очуда ти нивото на наше. Единият, той не завърши 8 клас, примерно лицето Коветко Арабаджиев, той доктор Хонорис Кауза, или как се казва. Другият доцент станал тракториста, комбайнера станал професор, професор Гечев, и той станал професор по финанси 1000 пъти, пак ще рибата е тия хималайски мечки. И отиде и направи долара 4000 лева, вие си спомните, министър на Жан Виденов. Другият вълка лупи, професор еди кой си конституционно право. И нещата елементарни. Да. И как? Да. Нашият президент, великият мислител, ама какво да говорим? Какво? Има ли начин да обясняваме? Да. И на едни хора им обяснявам как крадат и как в Румъния ще стане от 1 януари 600 евро минималната пенсия, защото Румъния си направи плана и за 47 милиарда евро и няма тротуари, няма улици, няма, след като мина този процес за крадени, и сега ще вземат още 50, а България взе до сега 2 и няма да вземе нищо повече, защото Евросъюза казват на България и на Унгария ще имат да чакат. Кога ще ми купиш тати колело? Зимата, тати, да. Година. Е така, но не могат да го приемат тези хора. Тати ще ми купиш. Не могат. Но, не могат. Какво беше? И говорят за инфлации, тия умни тикви, говорят за Шенген, говорят за еврозоната ми. Никога, бе, господин Гранчаров, няма как да стане. Няма. Да. С този материал толкова. Извинявайте, господин Гранчаров, че ви отнех много време. Няма нищо. Благодаря. Така. Аз тук проверявам, извинявайте за това, ама явно няма да стане в нищо де. Уважаеми, тук като каза, изброяваше някои професори видни, Митю Гестапото, или Димитър Иванов, последният началник на 6-ти управление на Държавна сигурност, е професор вече. Професор, който не е поискал, не е станал. Нали, наистина, господина Гълъб Костадинов каза правилно, след като, или по-предишния, който се обади, Георги Ангелов, извинявам се, аз съм малко, той точно правилно каза, до Сергей Игнатов, който направи реформа в научните степени и звания,
направи така, че всеки университет да си създаде една комисия, да плати на неколцина професори и да си произвежда колкото, да си направи научен съвет и да си произвежда и доктори, и доценти, колкото си иска, в изобилие. Нали? И девалвира. Сега, Данчо Ментата е доктор на науките. Костадин Костадинов или Костя Копейкин е доктор на науките. Да изброявам ли още? Мисля, че много от тези, който не е пожелал, не е станал доктор. Аз работих в едно училище в Раковски. От учителите неколцина вече бяха доктори на науките. Всеки може да стане доктор на науките. Нали? Но защо нямаме наука? Защо нямаме академичност? Защо студентите ни са такива? Каквито са професорите, такива са и студентите, вероятно. Добър ден, заповядайте. Ало? Колега? Да. Живко Желев съм. Има едно много погрешно превеждане на думата професор в българския език. Да. На всички учители от най-ниската степен, особено пък в гимназията, в Италия, казват синьоре професоре. Да, да. Повтарям, на всички учители, не на академични длъжности, които са, а на професори, които се създават в средното училище. На всички тях им казват синьоре професоре. Да, да. Как е станало така, че в България учителят да стане учител или даскал, което за мен е много обидно, защото не е българска дума. Но как е станало така, че над учителя да се появи понятието професор, което вече е нещо над учител. А както преди малко ви казах, всички учители в Италия, се наричат професори. И това, ако имате някаква информация или потрудете се малко, разровете се в българската история, да видим кога и как учителят е станал нещо по-нищо от професора. Защото професорът, в крайна сметка, колега, както много добре го знаеш ти, е един преподавател във висше учебно заведение. И аз не съм съгласен и до ден днешен, че Янко Бицин е професор. Янко Бицин за мен е един словоблюдец и един празнословец, който аз познавам лично и съм говорил неведнъж с него, който наистина има философско образование, но там нагоре е пълна нула, Янко Бицин. И поради тази причина аз отдавна съм отказал да общувам с него, защото съм разбрал, що за не човек е Янко Бицин. Така че Янко Бицин не е никакъв професор. Професорите сме аз и вие. Професорите са учителите в българските училища. А онези, които преподават във висшите учебни заведения, нека да си измислят друго наименование на своята административна длъжност. Благодаря. Да, благодаря. Така, всички, да, учители, професори, само че така, между другото думата учител, аз я харесвам повече от думата професор, не знам защо така. Даскал също е хубава дума. Не бива, нали, сега вярно, че у нас е глупава тая работа с тия титли. Професора е нещо като генерал в науката, нали, генералски пагони. Не знам дали помните оня, дето беше по ковида, шефа на военната болница, как се казваше, забравих му името, с голата глава, който беше сложил една черна униформа, хем пагони генералски, хем професор, хем всичко. Значи много, много
титли имаше. Той много титулован беше. И си ги сменяше. Ту бяла, ту черна. Нали помните? Ту ни плашеше, ту ни успокояваше, че няма да мрем всички, а половината ще умрем. И така нататък. Значи професора е генералски пагон, доцента е примерно подполковник, нещо такова. Главният асистент е какво? Капитан. Нали така? И вече надолу има йерархия, военизирана работа. Това са глупости, разбира се. Вярно, че в цял свят има такива неща, професори и прочее, но по съвършенно друг начин се вземат там титлите и се иска да стои истински достижения в науката, а не менте, не шменти капели, не приписване. Видяхте го, Слави, нали предложи един кандидат за министър-председател, оказа се, той приписал дисертацията си. Иначе бил много учен, ама приписал дисертацията си. Така, добър ден. Здравейте, господин Мадина. Здравейте. Вечна телефона. Ние, както казахте, че в нашите висши заведения ние фигурираме в хилядата престижни висше да. Образование в света. Не. И какво очакваме тогава? Ние сме след хилядото класирани и искаме да имаме нещо. Да. Още даваха младите момчета, първокурсници в Банско. Ми нека, аз радвам, не да ги плюе. Ми бисела си първа година студентски празник, радват се, гордея са да ми са живи и здрави. Не искам да ги плюе. Много да. Ясно ми. Отиша там си пина, да си лабнат, да танцуват. Сега за разврат думата не ми е приятна. Това са нашето бъдеще. Аз съм на 74 години, това е моето бъдеще. Радвам се, че има такива деца, които се веселят. Ми ще карат, имат парички, мама и тати, дават им 7, 8, 9, нека. Това е празника, после почват учението. Изпитите, мъката, как мъката, е? Да. Вижте сега, аз не знам, може би прозвуча грозно в моите уста, обаче все пак студентите, вижте, празника, защо трябва да го празнуват по този начин. Ще каже някой, това си е тяхна работа, ти си дърт вече, Гранчаров, няма нужда да се изказваш. Добре, обаче аз си все пак представям, че студентите може да се веселят, но като се веселят, веселието им да има така някакъв, що годе, духовен характер. Примерно, не да се напият като свине, да лазат и да не могат да си намерят стаята, нали, или да повръщат. Аз съм бил с ученици в гимназия в една хижа. Цяла нощ играха чалга. Аз тогава пък, какво беше станало, бях изпуснал това, че чалгата е толкова станала популярна. Аз от тези ученици научих, че чалгата им владее душата, сърдечните импулси. Тя била тяхната философия на живота. Чалгата, мащракането с пръсти. Цяла нощ. След това се изпонапиха, след това взеха, направиха глупости с някакви пейки, чупиха прозорци и така нататък. След това трябваше да събират пари. Нали? Идиотщи ни много. Може ли студентите или ученици в гимназията, 12-ти клас, да правят такива неща? Абитуриенти. Нали? Утре те са студенти. Нещо е станало. Ние не можем да... И учители, и професори в университетите не можем да влияем на младите в позитивна посока, в духовно отношение. Виждате, щом чалгата е тяхната философия на живота. Добър ден! Ало, здравейте! Заповядайте! Още един път, нали имам право на второ? Да, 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 заповядайте. Искам да ви кажа, като ви гледам в клиповете с Калоян, как говорите, че Калоян манипулирал преподавателите. Аз имах също така една тактика при тях за манипулация. Преди изпит, няколко дни нали, преди изпит, отварях сайта на НАТИТ. Националната там атестационна комисия и така нататък. Проверявах преподавателя каква му е докторската дисертация, на каква тема. В 90% от случаите, като съм влизал да ме изпитват, тия преподаватели въртат, сучат около тяхната си тема, около тяхната си дисертация. Да. Винаги въпросите бяха в тая сфера, около това нещо. И аз като на цялото това нещо, като проверя всички проблеми и всички статии около тяхните публикации, и аз така си взимах изпитите. Не беше нужно изобщо да чета целият материал по конспект.
да си въртат, да сучат по тяхната си дисертация, да, защото те са точно тесни специалисти само по тая тема. Да, да, вярно. Като говорим, да, като говорим за дисертации, сега ще ви кажа още един куриозен случай. Моята жена завърши първо образование във ВСИ, сега учи за детска учителка. Нали, да, по други причини, ще коментираме друг път. Тогава дъщеря ми, която сега е на 14 години, беше на няма и на 9 месеца и седеше в колата. И аз трябваше да я бавя, докато жена ми влезе да я изпитат. По едно време вече видях зор, защото малко бебе да седи в колата, вързано за детско столче, лоша работа, и реших да я с количката да я извадя и да се разходим. И се разхождаме из университета, известието, вътре из аудиториите. Имаше препарирани кокошки, препарирани патки там с такова, нали? И я показвам така, и тя се гледа и се, нали, се залисва. По едно време гледам от един кабинет, изхвърляха ини папки, прошнуровани с спирала. Майсторите, които изхвърляха това нещо, си личеше, че това нещо и тези папки, това са някакви дисертации, най-вероятно копия, че отиват за сметището, нали, за скрап. И аз се загледах в една от папката, взех една от папката, дисертация защитена 88-ма година горе-долу, защото жена ми е 88-ми набор, примерно, аз така я запомних. Да. Сега ще ви кажа една... Аз тая тема ми се е набила в съзнанието, и още я помня, защото темата е толкова куриозна, колкото не знам, тук има един Баев Ран, той гледа овце, той да каже има ли такова нещо или няма. Темата беше влиянието на тревата, растяща на сянка, върху стреса при агнетът. И аз чета, гледам умно и си изличам следния извод. Значи първо има трева, която расте на сянка, и трева, която расте на слънце. Второ, при агнетата има стрес и няма стрес. И между това нещо има някаква зависимост. Да, научна зависимост. Запомних името на този дисертант там, докторант, шукнал го в Google и се оказа, че през 91 или 92 е бил замминистър на земеделието. Да. Аз просто бях шокиран да станеш. Да. О, Боже, хубава тема е това. Аз знаех... Да, много благодатна тема. Да, просто да. Аз бях в шок. Да, да. Какви глупави заглавия има на дисертация. Особено в областта на социология, политология. Страшна работа е. То е повсеместно, не е само там. Да. Е, явно темите вече са изчерпани и вече ти скучат от пръстите. Да. Какво да... Да. Страшна работа. Вярно. Вярно. Ами така, за жалост, така. Добре. Аз не мога да помна, аз нито вицове помна, нито нищо, обаче на времето знаех такива теми за дисертации, които да падне. Ами ние какво мислим? Този Станишев беше, темата на дисертацията му беше за фуражките в Съветската армия. Разбирате ли, какви видове фуражки и униформи май беше. Бойко Борисов пък за пожарникарските маркучи беше написал дисертация. Той е доктор на науките, ако не знаете, аз да ви кажа. И даже, понеже пожарникарски науки решиха в един момент, че не може да има науки за пожарникарските маркучи, затова измислиха наука. Бойко му дадоха титла доктор по психология. Някой, ако не знае, Бойко Борисов е доктор по психология. Всички пожарникарски науки ги превърнаха в психологически науки. Защото, нали, огъня, като е горещ, така и като го гасиш, сигурно влияе много на психиката и сметнаха, че има нещо много близко между пожарникарство и психология. Така, заповядайте. Страшна работа, Боже мили. Ние... пък и една друга тема, която рядко се зачеква у нас. Спомняте си Симеон Дянков. Той нарече академиците феодални старци. Нали? И то стана голям скандал. Те за малко да го уволнат, защото обиди нашите най-големи светила. В Академията на науките, да оставим колко пари смучат от държавния бюджет, абсолютно безплодни институти, които си стоят, които са мафии, които единствената им работа е да лъжат, да имитират, че са учени, пишат някакви глупави такива менте.
или псевдонаучни дисертации, сборници, трудове, за да отмятат някаква научна продукция, те нищо друго не правят. Те се изпояждат вътре от войни за власт. Аз познавам такива, аз не говоря сега на Исус. Аз знам, че в годините на прехода много институти, които бяха за закриване, безплодни абсолютно, те оцеляха благодарение на връзки с този министър, с онзи министър, не знам какво, и се спасиха и паразитират. Паразитират. Никакъв смисъл няма от цели институти. Добър ден. Заповядайте. Ало? Да. Добър ден пак. Добър ден. Гълъб тук допусна 2-3 грешки в дългото си и просто изказване. Значи първо, стара по топ знаменател някои хора, дето стават. Като примерно професор Иво Христов, като добрия вълк лупи. Добрия вълк лупи има 3 щерки. Значи човек, който има 3 щерки е на ниво. Това трябва да знае той. Много е учен, що ми има 3 щерки. Спомена колко пъти му няма казва, че няма да малайски мечки. Има малайска мечка, която е най-малката и най-гласовитата. Най-много децибели издава. Таки малайска няма, има малайска. От да. Малайския ти архипелаг. Сега, Лупи, за мечките ли е написал диссертация? Да кажи най-важното, забрави да кажи за нашия некадърен, не знаеш и не можеш академичен Мунджо Денков. Ами Денко, що не го каза? Ма той човек нито знае, нито може, нито пък... Аз сега пък глупости. Я не искам глупости да слушам. Денков е академик по химия. Какво разбираш ти от химия пък и даже казват има някакви открития и е признат. Сега пък Денков. Между другото, Пеевски, какво? Обиди Денков, че не разбирал, не може ли, не знам си какво. Може ли един доказан простак и разбойник да обижда доказан учен? И вижте, това се търпи, народа търпи тия неща, народа ги понася. Ето и той е тръгнал да обижда Денков. Денков бил такъв, Денков бил прост, Денков бил мухлю, бил не знам си какво. Абе, аз смятам, че пък трябва до някъде да се уважават хората, които са постигнали нещо в науката. Денков има поведението на истински учен. Вие ако не можете да разпознаете кой е учен, кой е простак, много, много жалко за вас. Добър ден. Заповядайте. Ангелов, Ангелов, нищо не става от тебе, Ангелов. Моля. Денков е миска. Моля. Кажете нещо, което има смисъл. Виждате сега този нещастник. Има един такъв, който е... Нали, дайте да му обръщаме внимание. В интернет се подвизава. Виждате, не може две изречения. Функционално неграмотен. Той е така пример за най-лошото, което е постигнало българското образование. Включително и университетско сигурно е учил нещо. Ускотяват някой, като учат в университети. От скука и от чалга, предполагам. Чалгата им изпива мозъците. Добър ден, заповядайте. Ало? Добър ден, заповядайте. Слушаме ви. Ало, абе, що ме прича? Чакай, няма повече. Край, два пъти. Аз смятам, че два пъти е достатъчно. Всеки, който трети път рече да се обади, го изключвам. Няма така да се изкажат повече хора. Темата е така интересна. Аз смятам, че има хора, дето са учени. Аз съм... Не знам как ви звучат моите изказвания. Сега ще кажат Гранчаров, абе ти какво разбираш от Българската академия на науките? Как така ще говориш, че там има цели институти, които нищо не правят, самоизяждат се, вътре водят битки за власт и паразитират. Държавата дава пари. Между другото, един академик, Антон Дончев беше академик. Кой друг беше? Такива има академици, почетни, не знам си какви, получава депутатска заплата пожизнено, пожизнено, защото е академик, много пари. Абе, какво ще ги прави тия пари един академик? Аз се чуда, удъртял едва ходи, за какво са му там 6-7 хиляди, не знам колко е депутатската заплата. Може да е 10 хиляди вече, може да е 15 хиляди, знам ли. Какво ще ги прави той академик? Хайвер ли ще яде? Сьомга ли ще яде? То е опасно за това, за стомаха тая сьомга. Не знам. Той ще се отрови от сьомга. Добър ден.
Ало? Да, заповядайте. Искам да се обадя на предаването на гората на господин Ганчаров. Заповядайте. Искам да споделя нещо с вас. Заповядайте. Когато българският народ види един нормален, учен, свестен, честен и почтен човек на власт, на него му се струва, че той е най-лошия. Много от хората, които се обаждат в момента, имат това чувство. Може ли такова нещо? Кога тази нация ще избере, ще посочи един нормален човек? Ето го на власт е в момента и ние не можем да го търпим. Да. Защо не можем да го търпим? Защото ни набива. Да. Защото освен за Русия и за глупости да мислим, нищо друго ни не има в главата. Да. Може ли такова нещо? Кажете колко министър-председатели имаше в България, които имат толкова свестни разбирания за живота и изобщо за управлението на държавата. Да. Няколко са. Вярно. Хайде, всичко хубаво. Благодаря. Сега вижте, като вземем да сравняваме, министър-председател беше Бойко Борисов. Академик Денков и Бойко Борисов са, ако сравниш, все едно да сравняваш Марианската падина с Хималаите. Бойко Борисов е на дъното в интелектуално отношение. Да имат много здраве тия, дето ще кажат, той е доктор на науките. Никакъв доктор не е. По изказванията му, по поведението му, показва, че той е една антикултура, която е позор. Ние те първа в учебниците по история ще пише така. България се опозори в очите на целия свят, защото като допусна и избраха за министър-председател бодигарда на Тодор Живков и на цар Симеон за министър-председател. Това с златни букви ще бъде написано в бъдещите учебници по история. Такава глупост никой народ не е правил. Правете си сметка. Сега Денков бил, не знам си какъв прост, а Бойко бил много голям тарикат и хитър. Срещнете първия човек на улицата, винаги ще ви каже, Бойко Борисов е по-умен от Денков. Откъде накъде да е по-умен, бе? Какви са тия глупости? След това, Бойко е завършил милиционерската школа в Симеоново. Кирил Петков и Асен Василев дойдоха от чужбина, някакви сега, курсове ли са завършили, какво са специализирали ли са в Харвард. Оказва се, че у нас да си завършил в Харвард било много лошо. Харвард бил, ма това били най-простите хора завършили Харвард. Абе в цял свят Харвард, който е завършил, го смятат и го слагат в компании, някакви корпорации и прочее, защото има диплома, не само дипломата важи, но има престиж. В тия класации световни Харвард е на, ако не на първо, на второ, ама мисля, че е на първо място. Там е и Кембридж, там е и Оксфорд, там е Масачузетския технологичен институт, там е университета Калифорнийския и прочее. От първите 12, десетина са американски. Не, милиционерската школа в Симеоново било най-престижното училище в света, защото там са заверили и Бойко Борисов, Иван Гешев и да изброявам ли още? Велики личности завършили милиционерска школа. Най-качественото образование в милиционерската школа. Глупости. Ало? Слушаме ви. Ако ти кажа, че си политически задник... Няма да се обаждаш повече. Край. Нямаш и морално право, пък и интелектуално отношение не си на много високо ниво. Говориш на изуст. Какво каза професор Иво Христов, бил велик учен, така ли? Иво Христов е менте, професор. Аз го казвам с пълна отговорност. Аз съм готов, ето, да заповяда Иво Христов тука да седне до мен и да си защити, че е истински учен. Това, че цитира някакви, че е научил, че имитира, той имитира, че е голям уч, и е заблудил много хора. И казват Иво Христов, не само звезда на той е звезда на българската наука, който се занимава с най-дълнопробна пропаганда в полза на Русия. Иво Христов. Нека да дойде да се защити. Ако не иска тук, аз съм готов да ме даде под съд, в съдебна зала ще отида, за да си докажа тезата. Иво Христов, изказванията му са на възможно най-ниското профанно ниво. Злобно,
Това е пропаганда, няма нищо общо с науката. Цял живот се занимавам с философия и с наука. Нека да дойде да докаже тук. Как може такова нещо? И вижте, хората у нас не могат да правят разлика между истина и лъжа, добро и зло. Не знаят какво е академичност, не знаят какво е... Хал хабер си нямат какво е това истински учен. И ето, плюят Денков, плюят образовани хора като Кирил Петков, като Асен Василев, като Христо Иванов. По изказванията личи, кой е истински образован. Ние не знаем какво означава да си истински образован човек. Диплома да имаш не означава, че си образован. 100 дипломи да имаш, ако нямаш личност, ако нямаш нужните качества, не си абсолютен буклук. Може да имаш 10 професорски титли. Имаше един тук в Пловдив, се беше похвалил в биографията си в Пловдивски. Няма да му кажа името кое. Но той се сети. Казва, аз преподавам в 7 университета. Как в 7 ще преподавам? 7 дни от седмицата има. Всеки ден ходи в някакъв университет и взима 7 заплати. Правете си сметка. Как може такова нещо? Времето изтече. Благодаря за вниманието. Аз накрая произнесох едно слово. Нищо де. Съжалявам, уважаеми дами и господа. Няма време. Живот и здраве другата седмица. Ако искате, пак ще говорим за учените, за професорите, за академизма. До нови срещи и бъдете здрави.